Здравейте, момчета. Здрасти. Не ви познавам, може ли да се запознаем? Да, Васко се казвам. Васко, приятно, здравей, Васко. Йордан се казвам. Здрасти, Данчо, аз се казвам Валю. Приятно ни е. От хобите ви в преданото звърица в ръка. Нали? Звърица в ръка. Да. Но вашите върици не са в ръка. Не, защо? Са на защо? Защо? Защото сме ширанджи. Вие сте ширанджи, така. Лови ми на монтажчета с косъм. Ето и монтажчета, може да ги видите. Да. Ето монтажчето. И засадям и две рибки. Още две риби? Хубави, да. Беше рано сутринта. Тогава сме нямали повече удари. Слагаме домашни топчета, използваме. Така ли? Слагаме ги в пак домашно произведена пудра. Храним с царевица, пилети и топчета. Може после да ги покажем. Добре. И общо взето, това е интересен язовир, хубав. Аз ще се дръпнеш и да си говорите. На колко метра, примерно, каква дълбочина ловим? Данчо, горе-долу 3 метра и половина. 3 до 4 метра тази дълбочина търсим. Дистанцията играе според зависи от сезона. В по-топлото търсим по-към стената. Сега сме заложили малко по-към острова да търсим. Па да видим. Колко милиметра са топчета? 20 милиметра са две топчета. Две двайски. Две двайски. Така леко отрязани. С какъв аромат? Риба и люто. Риба и люто, люта риба. Люта риба. Домашно приготвени. Домашно приготвени. Тайно. Е, тайно, да. Рецепта е строга тайна. Никой не си издава тайна. Да. Еми, то с много проба. Къде са домашни стопки? Данчо, ето са, в това. Белото? Да, махни дистанционното отгоре. Виж, там има едни топченца в една кутийка. Е, уния там, а? Е, тия топченца. Още ти би да вадим? Не, бе, си е толкова. Айде, се ми сега по него. Данчо, айде, това са домашни топчета. Двуслойни. Айде, мога ги видиш. Те даже така наречените с паста, които са. Еми да, двуслойни. До компонент. Добре работи си. Да, мирише на рибно брашно. Един от компонентите е рибно брашно, защото явно е силен аромат на риба. И малко алкохол. И черен пипер. Трябва да има разни глизоти. Тия. Това са сладки. Сладко-рибно. Сладко-рибно. Как концентрираме петното? Виданчо, ето слагаме. Ето тия работи. Оба. Я да ти покажа, ако искаш. Еми няколко вида. Ето това си слагаме. Ето тази царевичка слагаме, Данчо. С разни рибни брашна. И... Значи фактически е това и суровия микс. Да, и това е другото. Пак всичко е домашно. И го смесваме в една кофичка. С царевичката заедно. И ги вкарваме сладката навътре. Общо взето е това, което правим. И се надяваме да мога да изкараме някаква риба. Дай Боже, всеки това се надява. Ако под 20 кг може и да ни кълва. Сега, може ли да покажем един монтаж за трофейни рани? Сега ще покажем, бе, Данчо. Ето. Слагаме стопченцата. Домашно приготвените топчета се слагаме. Малко с този пръздан, че съм куца, ма. Ще го преглутнем някакси. Да, да, разбира се. Сега
взимам стоперчето да стопираме топчета, Данчо. Слагаме си и другото стоперче отдолу. Малко по-дълго косваме, защото ги третираме в доста работи сега. Хубаво да се натопи, Данчо. И после слагаме в подричката. Затваряме кутийката. Хубаво раздрусваме. Много хубаво да се полепи. И го повтаряме още един път, Данчо. То пак го потапяме. И отново в пудрата. Значи два пъти трябва да стане операция. Да. Затваряме го са хубаво и много хубаво раздрусваме. Много хубаво да потопи. Да се попи. Да полепне. Да полепне. Хубаво, ако имаме време, малко да оставим даже да постои вътре. В самата пудра. В самата пудра, ама повече шаранджии няма това време. И това е хубаво да го оставим примерно 5-10 минутки така преди да го фърлим във водата. Малко да си твърди пудрата. Мисля, че е идеално и ние ще кълвем на това, ако можем. Толкова се хубаво, че ние може да го ядем. С удоволствие, само да сме шарани. Много хубаво, много приятен аромат. И това е де-факто монтажа за трофейните риби. Еми да, за мен това е монтажа, който дава резултат. За този сезон. Да. Този сезон, този водоем е много добре за него. На този стръв. Да. Някаква тайна за съставките, може ли да Данчо, кажеш? Защото разбрах, че всичко е домашно приготвено. Всичко е с брашна, купени от магазините. Няма да правим фирмени реклами са. Да. Данчо, преди горе-долу две седмици бях тук с жена ми. Направих 4 мощувки, които беше много успешен риболов. Имах изкарани към сигурно над 40 риби, които най-голямата беше около 22-3 кг. Много добър резултат дадаха. И ние съвсем много домашни приготвени топчета с паста. В момента нямам от тях да ти покажа. Но тогава беше наистина, не знам дали заради жена ми, тук и много хубаво време фанахме. Леко полъхваше за езуира, много добре да полъхва за езуир Борец. Рибата всичката беше на дъното и страшно много риба извадихме. Чак и жена ми помагаше да вада риба. Това преди колко време горе-долу? Ми преди две седмици, Данчо, се случи това. Горе-долу, кога е това? На кой сектор? Пак на този сектор? Пак на същия сектор, на трети сектор. При 2-7 това ще реше, че около 15 септември бях тук за 4 нощувки. За около 40 риби? Ми, да. Мисля, че... И доста изпуснати имаше. Имаше изкъсвания доста. Много борбини, хубави удари, с добър рън. По кое време на денонощието е най-активна рибата, когато беше нали, преди на този излет? Специално. Еми, специално, Данчо, за този извир, за Борец, не може да се конкретизира точно специално кога, защото всеки ден, всеки различен момент правиш и се активизираш и случваш се през деня, сутринта, на обед в най-големите жеги, вечерта, през нощта. Това е интересното на този извир, че няма характеристика няма кога, да, това е, когато реши, тръгва и почва да взима и се храни като луда рибата. Специално за този големия извир на Борец. Значи няма нещо определено, което ми, да е? Не, тук специално за кога кълве, няма как да ти отговоря, защото всеки път беше строго индивидуално и различно. Зависи кога ще влезем в питното, ти виждаш, убеждаваш, че е голям язовира, когато завърти, влезни. Всичките пръчки на един не е съща дистанция ли ги пръчки? Еми всички пръчки са, да. Плюс-минус 20 метра. Гледам да съм в този диапазон, около 20 метра една от друга. Да не е повече. Да може пак да съм и близко една от друга. Ясно. Няма... Да, нямам големи такива
разстояние от една до друга пръчка. Гледам да всичко заедно. Ясно. И по-добре работи. Е, да. Когато е концентрирано. Да. На трети пръчки еднаква стръп ли поставяш или... Ми не, по принцип и трети пръчки, винаги двете пръчки ми са на домашни топчета, а третата пръчка ми винаги си импровизирам с нея, смесвам две топчета различни и пробвам, експериментирам, приготвям си нови работи и пробвам, за да видя кога и как ще даде резултат, за да се ориентирам в кой сезон, как работи. Винаги едната пръчка много импровизирам с нея, Данчо. Ясно. И това е общо взето, Данчо. Надявам се да извада някаква риба да ти покажа докато си тук. Дай Боже. Ще... Днеска доста вода влиза. И е доста студена, както ти се убеди самичък. Да, водата е доста студена. Влиза и надявам се след 5-6 часа да малко да се успокои и да почне както сутринта тръгна да дава хубаво рибата. Да изложим и някой хубав шаран. Колко големи риби примерно си хващал на този язовир? Еми на този язовир най-голямата ми риба е 30 кг шаран. Гол, люспест? Люспест. А сом най-големия дет съм го хващал, е 75 кг. Сом? Тока, да, на този язовир. Имам снимки вкъщи, мога да ти ги покажа ако искаш. Та доста интересен язовир е, не знаеш кога и какво може да ти удари. Ама на шаранджийските пръчки ти удари? Да, и сома ми удари на шаранджийските пръчки. Беше 2 часа през нощта, 2 или 3 ще излъжа. Бяхме с брат ми и още един приятел. Горе-долу говаряхме към 3 часа и нещо, и тримата. И на тези пръчки го извадихме, на шаранджийските. А пак ли на този сектор? Да, на същия сектор. Значи този сектор си е по принцип на този? Това си е моят сектор. Аз си идвам тук, харесвам си и си идвам само на този сектор. Да, защото аз не съм идвал и не знам на кои сектори примерно. Еми това е добре, другия сектор, хубавите са тук до мен, четвърти сектор, пети не е лош. На стената също е много интересно. Там много хора, много го почитават, даже най-много ходят там. На стената? Да, на терасата. На терасата. Сега и 19 сектор са го разработили, той е един от хубавите сектори. Но мен специално тук ми харесва, защото е просторно, голямо. И мога да събирам и приятели, повече хора, фащаме се заедно, забавляваме се, вечер си правим масички и така. Да. Нещо да кажем за приятелите риболовци. Еми, приятелите риболовци, се надяваме дано да подминат нашите рекорди, да фащат по-големи риби. Всичко хубаво им пожелаваме, ако можем с нещо да им помогнем, винаги бихме им помогнали. И на слука. И на слука на всички. Ето са и на нашите колеги там. Отпусна кордата, им направи удар. Да се надяваме да изкарат някоя хубава риба. И така, Данчо. Може пък днеска да се раздвижат по-рано. Еми, дай Боже да се раздвижат по-рано рибите. Сега при това положение, какво се случва тук? Еми, той трябва да обере малко и да защи, ако мисли, че е там рибата. И да се надяваме да е там. Ако има риба, как трябва да я води, примерно сега? Еми, това по всеки усет на рибара, но трябва да види внимателно къде отива рибата, какво се случва с нея. Да се оплете и да ни се оплете и в на колегите, както и нашите пръчки. Трябва да внимават и така, това си е до усет вече. Трябва всеки риболовец да ходи, да хваща, да хваща, за да се научи да ги вади и да ги хваща като нас. Колега, викам нещо, кеп, искаш ли? Това е най-лошата кеп, това е да ти улави пред кеп. Е, дай Боже и да ни се случва. Неприятно е така. Да, да. Айде отидем при колеги. Айде им, дали може нещо да искат да им помогнем. Стефчо, брат, айде помоля само ги сложиш тия работи там. Че са такова, да. Той знае Стефчо къде ги сложи. Ако искаш, колега, ще го извадя, ще го дадат по ефир, да е. Еми, за жалост на колегата му се случи най-лошата клетва.
Колега, ти на какво си заложил да хващаш? Заложил съм на едно домашно топче и на един поп-ъп. Браво, гледам. Оранжев поп-ъп. Да. Имаш слука, браво. С домашно топче. Дай Боже, да хваниш още риби. Благодаря ти. Какво се случи в момента? Ами в момента имахме удар, който отпусна началото. Пробвах да я засича и след това имаше може би няколко приметения на макарата, но явно рибата се откачи. Най-лошото. Това е най-лошото, което може да случи на един риболовец. Надяваме се да ни се откачат повече. Да ни се откачат. Ще сменя ли стръвта? Какво ще правиш? Ще сменяш ли нещо стръвта или ще фърляш същата стръв? Ами предполагам, че ще остане така стръвта, просто ще... Може би топчето може ще смена, но ще е в същия вид. И залагаме отново на малко или много късмет да премине малко риба от тук. Не ми наслух, колега, да не нафаниш риба. С лодка ли ще разпълнем? Да. Не, с лодка разпълнем. С лодка ще разпълнем, да. Благодаря. Благодаря много. Е, това не е хубаво, което видяхме сега в момента. Всеки може да се случи. На всеки може да се случи. На всеки, да. За жалост. И това го има в риболова. Данчо, случва се. Случва се на всички. Значи, след неуспешния опит, който направихме да хванем риба, в момента отново дойде време да презаредим въдицата. С моя колега, който ми помага в момента с лодката, разпънахме въдицата на около, може би, 100-110 метра навътре. Сръвта обработихме, сложихме едно ново домашно топче, също със същия поп-ъп, оранжев, с вкус на портокал. Може би за свят, за по... изкрящи цветове вътре, за да може да привлече рибата, освен нашето петно, което се опитваме да направим във водата. Надяваме се на нов успех, така да го кажа. Ами, когато пристигнахме вчера, може би към 8 часа вечерта, разпънахме с колегата въдиците. Нямахме възможност да разпънем с лодката, защото беше много тъмно вече. А и вечерта е забранено да се храни с лодка. Използвахме относно фърляне на ръка. Имахме един удар, който колегата, може би към 11 часа, извади една доста красива риба. Беше около 13 кг и 100 грама. Но за съжаление това беше всичко за цялата вечер и нямахме повече удари. Чак на другия ден, около 10:30 сутринта, имах удар аз на моята въдица. Изварихме едно малко по-малко шаранче, може би около 8 кг. Както каза моя приятел, тук сме от вчера вечерта. Освен хубавата риба, която изкарахме около 11 и нещо, имаме една изкарана от сутринта и няколко изпуснати риби. Ползваме домашна стръв, домашни топчета. Ще смея да издам аромата, рибен аромат. Рибата се храни много, много активно на този аромат. Имаме доста удари. Аз пак идвам при непознати, но искам да се запозная с вас. Приятно ми е, Рангел, си казвам. Здравей, Рангеле. Георги съм, аз приятно ми е. Здравей, Георги. Аз се казвам Валентин Котов. Предаването е Зовеца в ръка. Разбрах, нали, че сте уловили шаран. Не, можем ли да го покажем на зрителите на Хобби ТВ, на вашите приятели, които ви гледат това предаване? Ще го покажем, да. За да... все пак във филма да покажем и някаква риба, нали? Разбира се. Да. Ами за сега в момента ще помогна на моя колега, който изкарва рибата от слинга. Държим рибата там, за да покажем на зрителите какво сме ловили и за да можем да запазим до максимално да съхраним рибата, да. Така. Максималното състояние, внимавай. We'll be right back.
Тази красива риба удари около 10.30-11 часа сутринта. Този красив златист чаран излезе около 10.30-11 часа сутринта отново на домашно топче. Без повдигач, топчето беше на дъното, кулката беше номер 2. Имаше брутален рън, който, така да кажем, ни събуди в кавички. И оттам започна цялата борба. Не се предаде лесно. Определено. Много борбена риба, изключително борбена. Георгия, така добре ли е наготово да дойда? Разбира се, заповядай между нас. Добри момчета, наготово да дойде бадо. Той да снимам, после изкарам и аз една снимка от... Топ, имало начин за държение на шара, не знам. Е тук някъде се вкарва, така ли? Да. Точно така. Така ли? Така? Да. А тук, е тук на, тази, на този пръст, нали? Абсолютно. Ето там, виж, на екрана така, да. Добре се вижда. Благодаря, момчета, че аз имам снимка с вас. Нали? Много, много ви благодаря. Много е красив. И е чист. Уникален е. Няма никъде по него някакви така наранявания. Няма наранявания, няма паднали люспи. Той се е родил тук, тук си е израснал. Точно така. Така ли? Да. Уникални големи мустаци. Ето го. Страхотен е, много красив и много борбен. Еми, това е. Зрителите на Хоби ТВ в предаването Зварица в ръка, нали? Ето виждат в момента в ефир, нали? Това, което се е случило и това, което разказа Георги и Рангел. Така, можем сега, нали, да продължим с антибиотика и пускането в водата. Преглеждаме рибката за наранявания. Виждаме, че тук е паднала една люспичка. Ще я третираме с антибиотика. По този начин. Ето по този начин. Преглеждаме още веднъж. Красива огромна перка. Да, наистина плавника е голям. Голям плавник, да. Уникална риба. Мисля, че вече, иска да се тръгва. Да. Изкъпани. Ами можем да я претеглим и... Ще да я претеглим. Ами... Според теб колко изглежда? Според мен килограми? Около 8 кг. 8,5 до 9. Добре. Съгласен съм с тебе тогава. Ще я теглим? Добре, айде да нека да претеглим рибата. Само секундичка. Така. Трябва да повдигнем обаче. Сега трябва да повдигнеш рибата врат, да можем да сложим слинга отдолу, да го затворим. Ох, какъв шамар. Къде я пускаш вече? Определено иска да си ходи вече. Точно така. Още една малка процедура. И ще пустим този красавец да плува спокойно и да расте още. Така. Придържай, брат, ако обичаш. И да затворим слинга. 8 кг и 25 грама. Много красива риба. Сега ще пуснем да порасне, да стане още по-голяма. Хайде. Това вече може да водата да го направиш. Който си е хванал сега да си я пусне. Да, който си е хванал да си я пусне сега. Добре. Вече дойде мой ред да се сбугувам с нея. Ако искаш, дай да я вкараме направо във водата. Да, според мен е най-добре ще е така. За да може да я пуснем. Каде да я пусне този, който я е хванал. Така. Айде от тук. Внимавай. Да, че има никол встрани. Така. Можем да направим още една снимка във водата, дори да падне, тя е над водата, така че няма страшно. Просто трябва да я държим ниско, за да не се нарани, въпреки че е във водата.
упорите, иска да си ходи. Определено иска да си ходи. Давай смело, брат. Дигай я. Една хубава снимка. И да пускаме този красавец. Хайде. А така целувката е задължителна. Хайде. Това беше от нас. Аз се казвам Рангел и от моят приятел Георги. Виждане, продължаваме с риболова. Абсолютно.